в дневния ред, тази специално за бюджета. Ако има някой, който е за, моля да гласува. Тази точка. Добре, ела, кажи си аргументите, да. Не, чакай. Не, тя да бъде последна, имам предвид да бъде най-накрая преместена. Ела, кажи. Да, но пък рискуваме тази много важна точка да не я приемем както трябва. За мен е много важно тя да съществува. Но нека който е за това предложение да гласува, ние сме длъжни да го гласуваме. Предложението е тази точка за бюджета да бъде преместена последна в дневния ред заради интереса. Нали? За да не си тръгват хората. Който е за това, моля да гласува. Добре, не е ще сложно. 40 за, против. Свалете си ръце, против. 3. Аз съм за 2. 4 ли са против? Въздържали се? Няма. Дигнахме кворума. Така. Следващата точка от дневния ред, която е тук написана, разглеждане, постъпила жалба от Стоян Апостолов и Ивайло Петков. Кое? Не, вижте, това трябва да го решим. Аз не знам дали не можем и на това събиране да го решим това нещо. Това е моето предложение да ги разгледаме сега. Да. Няма стойност. Значи не може. Само секунда. Да. За следващото събрание. Добре, който е съгласен тази точка да я прехвърлим за следващото събрание като... Значи пада се като трета точка, моля да гласува. Да влезе като трета точка за следващото събрание жалбата на Стоян и на Ивайло. Добре, няма ли възможност днес да ги разгледаме тези? Така ли? Колко? 38. Против? Против? Колко са против? 2 против, въздържали се останалите. Така. Разглеждане на членството на АСК Черна котка във връзка с непогасени задължения към партньори на БФАС по време на Рали България. Аз добавям, предлагам да се добави всъщност и разглеждане членството на АСК Интерспид за задължения на Рали Средна гора. Който е за това, моля да гласува. И 20, 36. Против? Против? 36 и 2 против. Добре. 3. Добре. Останалите въздържали се. Сега някъде тук, приемане на промени в устава. Тази точка я предлагам заедно с това малко по-късно да определим една комисия, която да ни подготви устав, т.е. не на самото събрание, и тази комисия да ни запознае примерно до края на януари. До края на януари тя да предложи, така да се каже, устав, върху който всеки да има
идея какво да правим. За мен е желателно да има промяна в устава. Е готов да участва вътре, дори каза. Че трябва да вървим напред и един от елементите за това вървене напред е създаването на нов устав. Да. Ние не добием такъв, какво правим? Значи най-вероятно ще минем на варианта скоро да имаме пак. И една точка да промени в устава, това пак е промяна в устава. Дори и да няма комисия, Да. да не е готова с пълния устав, да променим една точка. Не, то е желателно да е готова. Желателно е да е готова. Вижте, аз ви предлагам да имаме точка промяна на устава и след малко да направим една такава комисия от хора, които желаят да го направят. Не да ги нарочим, хора, които желаят да го направят. Нали? Добре, който е съгласен за това да имаме точка промяна на устава или приемане на нов, нали, моля да го... Промяна ще го напишем. Да. Промяна на устава. Да има точка в дневния ред промяна на устава. Комисията ще направим в последствие. Комисията ще назначи управителен съвет. Това е искане на полове. 41. Против? Против? Няма, останалите се въздържали се. По моите сметки са 4. 45 до тук съм стигнал най-високо. Така, имате ли предложения за други точки в дневния ред, освен точка разни? Да, нека да гласуваме точка разни в дневния ред. Моля, който е съгласен да гласува. Точка разни да има в дневния ред. Гласувахме го. Гласувахме го бюджета. Колко? Само 40. 41. Против? Въздържали се? Няма. Така. Искате ли да ви прочета горе-долу дневния ред, както сме го гласували? Ако някой иска друга точка да добави, сега е момента да предлага. Чета дневния ред така, както го гласувахме до сега. Не, ние точка по точка го гласувахме, но ще ви го прочета, ако някой се сети за нещо друго. Приемане на годишния отчет за дейността на Федерацията за 2014 и 2015 година, заедно с финансовото състояние към края на 2015 година. Тоест всички задължения на Федерацията, които са известни, и всички несъбрани вземания, така да се каже, защото може да имаме и несъбрани вземания. Това е първа точка. Втора точка. Освобождаване и избор на членове на управителния съвет. Трета точка. Разглеждане на постъпила от Стоян Апостолов и Ивайло Петков жалба срещу решението на управителния съвет и вземане на решение по същата. След това. Разглеждане на членството на АСК Черна котка и Интерспид във връзка с непогасени задължения към партньори на БФАС. След това, приемане на промени в устава. Точка разни. И последна точка, както гласувахме, приемане на проектобюджет на Федерацията за 2016 година. Кое? Има малко промени. Ще ни ги представят? Може. Новия управителен съвет ще ни направи предложение. Владо. От всичко до тук, добре, обаче от тази вечер до новото общо събрание, кой управлява? Тук си казаха, аз си давам оставката, аз си давам оставката. Който е вписан в съда. Други ден, ако вас отпишат, ви управлявате. До момента управляват Пенчев. Кой подготвя
отчета за 2014 и 2015. Дайте да ги разпределим тези задачи сега. Добре, понеже записано е като федерация. Не, може, как не минали път промените. За това ви питам, защото аз не мога да влеза на празна стая и да правя отчет, който не знам за какво става дума изобщо. Камен има предложение. Предложение за включване в точката, която коментира избирането на нов управителен съвет, освобождаване или не от отговорност на съществуващия. Това е много. Добре. Добра точка, добро предложение, аз гласувам. Този, който ще кандидатира, Писания няма никакво значение. този, който е вписан. Добре, моля ви се, имаше едно предложение тук, само уточнение. Ела да си го кажеш, ако искаш, или аз да го кажа. Да. Нека само той да си каже първо това. Не, чакай, Аз имам едно питане към точката за проектобюджета. Ако този е проектобюджета, аз имам възражения към него и трябва да се коментира. Новият проект за бюджет трябва по някакъв начин да бъде съобщен. Може да е на Владо, на господин Илиев или да Козлеков. Не знам кой ще го прави. Вече сме объркани. Но той трябва да се обяви по някакъв начин, за да го коментира, защото на събранието не може да се променя на събранието. Може на събранието. На събранието може. То бития бит на събранието, пък предварително трябва да знаем. Владо, идеята е да се предложи малко по-рано този проект. Заповядайте. Не може да го пишете в Държавен вестник по-рано. Да се коментира. Не, проекто бюджета да се... Колеги, искам само да ви обявите малко по-рано, за да може да го разгледате да се подготвите. Само да ви прочета едно нещо, което тук един колега от така наречения управителен съвет, докато седи на масата, явно много зает. Не, ако са личностни неща, въобще моля ви Не, се. те са за колегите, защо не са личности. Всеки път си мисля, че по-голяма пародия няма, но за всяко следващо общо събрание разбирам, че съм сбъркал. Хубаво е, че тъпите копалета ни помагат да вземеш на секундата иначе трудните решения. Още една изпълнена с нерви, емоции, много изходно време страница на живота ми затвори. Колкото голям разсипник на време да съм, на тема време, енергия, желание, хората, на които го правихме, изглежда, че нито не искат, нито го заслужават. Живи, здрави бъдете приятели, псевдоколеги от явлени на храни майковци. Това сте вие. Да ще знаете. Радвам се. Моля? Това е колегата. Това колегата го е написал във Фейсбук. Аз не съм го казал, извинявайте. Това колегата Шопов го е написал, докато си бърка в носа. Така, ще си позволя за последен път, като гледам няма ред. Първо да ви кажа, има ред. не, напротив, за него нямаше ред. Не, имаше, той си изчака реда. Имам право на изчака. Остави ме да му отговоря, за да не размива. Първо искам да ви кажа... че няма ред. Има ред. Първо искам да ви кажа, господин Бъчков, че това събрание не е направено заради вас и мен. Второ, това, което съм го написал в моята лична страница на Фейсбук, нали, някакси имам право на това. Трето, вътре е написано приятели, псевдоколеги и нахрани майковци. Кой от тази в тази зала, като какъв се самоопределя или аз като какъв го определям на моя лична работа? Ако в момента на това събрание ви е най-важен Фейсбук, кои ще ви извади стари публикации, ще ви изгради и скриншотове. Не виждам в момента защо губите времето на всички ние и какво ще постигнете с това. Поддържам си мнението и ви пожелавам лек ден на всички. Моля ви, нека да няма междуличностни. Искаш точка от дневния ред ли да добавиш? Аз не знам дали трябва да го дневния ред, защото един управителен съвет си тръгва, нов идва, но не е влезъл, спортния календар трябва да се направи, има някакъв проект на спортен календар, мене като клуб ме интересува. Ще изчакаме януари месец. Да, как ще е календара? Ще изчакаме януари месец. Как ще просто нека трябва да бъде отговорност сега. Значи, вижте, закона много ясно го казва. Този председател и този управителен съвет, който е вписан и излиза по актуално състояние, той управлява. В момента, в който се впише другаря Илиев с неговия управителен съвет, почва да управлява. Това е недвусмислено казано. Значи, управлението се управлява от хората, които са вписани.
Това е. За? Извинявайте, обидил съм другара Илиев с другар, господин Илиев, с това. Така. Кой да ми е другар? Аз не съм му другар, аз съм много по-малък от него, извинявам се за което. Сега, за устава, аз ви предлагам да преминем към точката избор на комисия за устава. Първо ви предлагам хора, които доброволно ще участват в това. Значи отдеве един човек си каза сам без бой, господин Илиев, че е готов да участва в това. И аз смятам да бъде като първи член. Господин Илиев, съгласен ли сте с мен? Добре, има ли други, така да се каже, хора, които имат желание да участват в тази комисия? Да. Кажи. За устава. Не за спортните правилници. Добре. Чао. Добре, втори предложен вътре Румен Манолов. Добре, предложете. Ники Златков. Ники Златков съгласен ли си? Ето, той не е съгласен. Не е съгласен сега. Разберете се. Ама няма смисъл да вкарваме хора, които нямат желание, разберете го. Да, тук идеята е някой, който има желание да свърши макар и малко работа за тази федерация. И да се постави една отворена почта, която да е за устава, всички предложения, всички получат да отидат там. Вече тази... Добре. Как се казвате, ще поемете ли така натоварване? Вижте, значи всичките, чуйте ме само за момент, може ли малко? Искам всички, които говорят, да спрат. Журналистите също. Журналистите, чухте ли ме? Така, когато си говорим управителния съвет какво е свършил, какво не е свършил, сме много сериозни, нали? И много ги хулим. Добре, ама когато ние трябва да свършим нещо, дайте да вземем да го свършим. Тук не трябва 3, 4, 5 човека, които искат да свършат някаква работа, макар и минимална. Дайте да се разберем, тия хора има ли ги тук, имате ли идея кои са, или просто няма смисъл да се занимаваме с тази федерация, ако нямаме желание. Казваме, че трябва да променим устава, а в същото време... Да, извинявай, Стояне по-рано каза, само секунда. Добре, аз съм съгласен за това. Ако той има възможност. Сега това е юрист, който е платен. Смисъл... Да, окей. Защото трябва да го питаме човека. Чакай само поред, ще такова е там ли? Излез на микрофона, че никой не ме разбира. Емил Димитров. Емил Димитров. Първо ви благодаря. Второ, въпреки че сме юристи, между нас има и колегиалност понякога. Знам, че в сега избрания... Благодаря ви. В сега избрания управителен съвет имам колега, който знам, че се е занимавал последните години, адвокат Тодоров. Предлагам, ако искате, говорете първо с него, ако той няма възможност да поеме ангажимент, след това аз бих могъл да ви помогна. Като човек да се остане, има желание. Тук виждам един състезател, който също е юрист, Емил Димитров. Кой това? Познаете кой е. Предлагам и него да пишете. Добре. Тъй като оставам дори е малко жестка. Може да съжалявате за това, но да, верно ще трябва да го гласувате това. Емил Димитров и Иван Маринов.
Емил Димитров. Емил Димитров е. Всички могат да дават предложения. Сега, още, значи до тук съм записал Владимир Илиев, Румен Манолов, Иван Маринов, Емил Димитров. Извинявайте, вашето име само не го знам. Сираков, как е малкото име? Любомир Сираков. Извинявайте, просто не ви познавам. Сега, значи остава... Нямаме нужда от 100 човека, ако питате мене. Имаше предложение за Валя Пантелеева. Честно казано, ако Валя Пантелеева е вътре, аз предпочитам да излезна, защото трудно ми е напоследък да работя с нея. Не, казвам си го директно, нали, трудно ми е да работя. Просто може и да не мога да сработя с нея, извинявайте. Затова, ако искате да приемете Валя, Валентин Йосифов. Иван Шопов с заработи, така че стигаме на спорта. Така, вижте сега, да, записах го вече. Добре, ето. Добре, значи, предлагам ви, да. Ако има възможност да отдели време, не знам дали ще може. Вижте, на нас не трябват хора, които... Добре, не като мнение няма, никой не изключваме. Ние не изключваме. Всеки един от хората може да дойде и да се занимават. Тия 5 или 6 човека ще бъдат хулени, ако до края на януари месец не получим предложение за устав. Разбирате ли? Те ще са отговорни за това, че нямаме предложение. Иначе всеки може да помага. Добре, пиша го. Добре, чета ви вече 7 човека, мисля, че са напълно достатъчни, дори много. Да, съгласен съм, но... Значи започваме Владимир Илиев, Румен Манолов, Иван Маринов, Емил Димитров, Любомир Сираков, Валентин Йосифов, Георги Янакиев. Отпада Иван Маринов за момент само. Нека да гласуваме останалите 6 и после ще гласуваме кой от двамата, Валя или Иван. Няма значение, и двама човека могат да свършат работа, разберете го, стига сериозни. За шестимата, гласуваме за 6 човека, пак ви ги диктувам. Владимир Илиев, Румен Манолов, Емил Димитров, Любомир Сираков, Валентин Йосифов, Георги Янакиев. Който е за, моля да гласува. Против. Въздържали се останалите. Който е за това Валя Пантелеева да бъде в комисията, моля да гласува. Който е против, моля да гласува. Дванайсет са за. 12 са против, добре. И останалите въздържали се. Останалите до 45. Останалите до 45. 12 на 12 са. 12 за, 12 против. Останалите до 45 са въздържали се.
Който е за Иван Маринов, моля да гласува да е член на тая комисия. Против? Няма. Въздържали се останалите, не се приема. Има предложение, ние сме длъжни да го гласуваме. Има предложение, ние сме длъжни да го гласуваме, разберете го. Така, имате ли някакви други идеи за нещо друго, което на това събиране? Владо иска... приехме... Само от комисията да им прочета. Приехме комисия в 6-членен състав. Владимир Илиев, Румен Манолов, Емил Димитров, Любомир Сираков, Валентин Йосифов, Георги Янакиев. Която да изготви предложение за устав, проекто устав, до края на януари месец да бъде публикувано. Остана да уточним, мисля, че адрес на федерацията за изпращане на предложения. Какво? Не, адреса на федерацията за предложения от клубовете. Значи, имейла на федерацията ще използваме за предложения на клубовете към тази комисия за промени в устава. Тоест, ако някой иска нещо, не може лично да отиде на тази комисия, може да го предложи. Камене, заповядай. Имаме едно предложение да вземем решение за фиксиране на дата за общото. Добре. Можем сега да го направим. Добре, нека да решим. Някой с календар евентуално и да предложи дата. Всеки телефон има календар. Какъв ден искате да бъде? Почивен или работен? Първо. Почивен. Значи 13 февруари е събота. Следващото е 20 февруари. Не, 13, за да дадем време на Владо трябва да подготвят проекто бюджет. Трябва федерацията да подготвят отчет за 2015 и състоянието. Те нямат готовност към момента, т.е. да им дадем време. И един месец за свикване не трябва. Най-опасно е, че не бъде вкаране в Държавен вестник. Да. И Държавен вестник сега по празниците не знам как ще бъде, разбирате ли? Аз за това излизам с идеята, че публикуване в Държавен вестник ще имаме някъде в началото на януари евентуално. Не, за Държавен вестник трябва да изберем една от двете. Другия вариант е 13 или 20 ми се струват двата варианта. Ако искате да гласуваме за 13, да гласуваме и за 20. Добре, за 20 го решаваме. Който е за, моля да гласува за 20. Гласуваме за 20. И Владо поиска малко време да има, така че нека да е за 20. Добре. 20 на колко? 34 за, против? Има. 4 виждам против. 3 против, останалите въздържали се. Така, само секунда. Моля ви се, каквото и да става, не се тръгвайте, докато не направим един списък с всеки един, за да се подпишем под това си решение. Защото нищо не сме направили, ако не се подпишем, че свикваме общо събрание. Той иска да каже нещо. През това време можем ли да организираме правенето на списък или собственоръчно? Адвоката какво ще каже? Добре, сега ще го организираме, докато това ще се опитаме да го организираме. Колко искам... Колеги, искам към адвоката да се обърна сега. Иване, изчакай, искам да... Към адвоката искам да попитам, има два казуса. Първия е,
тук хората, които ни управляваха или управляват, си тръгнаха. Интересуваме днес кой е управителният съвет. Втория въпрос. На 20 февруари кои клубове ще участваме в събранието? Защото от 1 януари започва, от 1 януари започва лицензирането на клубовете. Да не стане така да имаме 120-150 клуба. Това искам да разбера. Колеги, нека да останем, не дейте да си тръгвате, имаме още малко работа да свършим. Иван си работи много добре, нека да не напускаме, моля ви се. Да спрем до тогава приемането на нови мани не можем да я Благодаря. Повдигнете се няколко въпроса. Ще се опитам да дам моето мнение от тях. Първи от тях е, според мен, добре в понеделник на първо място да поръчате едно удостоверение за актуално състояние, за да видите кое вписване до момента е последно. И оттам да започнете. В понеделник някой от вас, всеки от клубовете може да поиска такова удостоверение. Започнете от там. Управителният съвет, който е вписан там, нека той да започне работа. Те не са вписани въобще. И вие ги познавате, ще се свържете с тях, ако трябва. На второ място, клубовете, които са в момента членове на вашата федерация, по принцип за това събрание трябваше да има списък заверен от управителния съвет, кои са към днешна дата, защото само управителният съвет разполага с тази информация. Когато въпросът е, че нямаме сигурност кой в момента е прият като член на федерацията. Тази информация има само управителния съвет на базата на решенията, които той е взимал в годините до тук. И най-вероятно има някъде в архивите на федерацията. Има ги публикуване на страницата, на сайта ги има. Не всички са публикувани. И още един въпрос във връзка с съставянето на списъка. Аз бих предложил за яснота и за по-голяма сигурност единствено законните представители на отделните клубове да подпишат този списък, а не пълномощниците. Защото пълномощниците, колкото има, защото пълномощниците имат право да представляват спортните клубове на общото събрание. Затова и тъй като да подписват документи и такива. Това е моето мнение. Ако искате да свърши работа в случай, че управителният съвет не свика общото събрание, трябва да минем през съда, за да насрочи той дата. Повечето са пълномощници. Другия вариант е да се пусне този списък и да се допълни с законните представители на клубове, които в момента не присъстват, или на тези, които са изпратили пълномощници. И да го върнете. Да, и да го върнете. Това е моето предложение. Затова само тези, които фигурират в актуалните състояния и присъстват в момента, те да подпишат този списък. Вижте, аз ви предлагам все пак да си го разпишем всички, които сме тук, защото ние сме представители на клубовете. Да. Моля ви се, къде е Коко? Коко, застани, моля ви се, тук в края и всички да минават. Добре, идеята е да минават всички от тук и да се разписват. Жико, дайте този списък, го дайте тук, моля ви се, на масата. Сега там ви е супер неудобно. Дай да го разпишем, ако нещо се наложи вече, тогава ще се подписа. Мисля, че няма да има такъв управителен съвет, който да ни го свикат. При положение, че повече от половината клубове го искат, кой е луд управителен съвет, че не е? Дали е вписването трябва да е или понеделник, или вторник, ако не е вписан, те казват тайна. Да. Сега, че примерно половината ги няма от управителния съвет, какво пречи? Които се съберат, не е ли те? Да, чакай, че...
За вас не знам, аз съм на далавера от стария управител.
състезателите, защото един председател на клуб има 10 председатели. Публика му е 10 пъти по-голям. Мен това не ме касае. Дори на Сливен наблюдатели ми разписваха фирма. Те ми го разписват.
човека могат да го свършат, стига да имат желание. Това е тежка такава работа да седнат, да мислят, да говорят на някакво време. Могъл да се свърши, не е
Пятница.